Хексаграмна медитация. Седнете удобно, затворете очи и дишайте коремно през носа. Представете си как дъхът ви стига чак до краката, за да се отпуснат пръстите, ходилата, петите и глезените ви. Дишайте все по-дълбоко и се чувствайте все по-отпуснати. Тялото ви е обзето от пълно спокойствие. Намирате се където трябва и когато трябва. И правите каквото трябва. Дишайки дълбоко, насочете дъха си към пръстите, коленете и бедрата. Усещате как цялата долна част на тялото ви се отпуска. Предава се на гравитационните сили на майката Земя, която се грижи за всички ваши потребности. Дишайте с корема, вътрешните органи, черния дроб, червата си. Засвидетелствайте им вниманието и благодарността, която заслужават. Вдишайте с гръбначния стълб, прешлен по прешлен, и отпуснете нервната система, сърцето и ума си. Представете си как дишането, мислите и пулсът ви се забавят. Достигате дълбока релаксация. Сега фокусирайте дишането си върху ръцете и раменете, като отпуснете всички стегнати мускули и се освободите от тревогите, съмненията и страха. Поемете няколко дълбоки глътки въздух в гърлото и отпуснете шията. Почувствайте как цялото ви тяло натежава. Губите представа за времето и пространството. Отпуснете се и вдишайте в челюстите, в лицевите мускули, в езика. Оставете дъха да изпълни магията си и да ви помогне да постигнете
още по-дълбоко отпускане. Докато дишате, усещате как въздухът тече безпрепятствено по отворените канали. Време е да започнете да конструирате хексаграма, шестовърхата звезда, анахата, чакрата на сърцето. За целта ще промените начина си на дишане. Докато вдишвате, бройте до 3 и си представяйте как на пода около себе си чертаете златен триъгълник, насочен напред. После издишайте до 3 и начертайте друг златен триъгълник, обърнат назад. Продължете да дишате по този начин, като визуализирате как линиите на обгърналия ви хексаграм стават все по-плътни и ярки. Щом почувствате, че фигурата е станала достатъчно здрава и започва да пулсира, оформете още един златен хексаграм, този път около сърцето си. Когато и двата хексаграма са готови и вече вибрират, представете си жертвата, която сте готови да направите в името на любовта. Ако не се сещате за нищо конкретно, просто си представете нещо, което искате да сбъднете, и го поставете в центъра на хексаграма около сърцето си. Щом се почувствате готови да излезете от медитацията, с помощта на дишането свийте хексаграма около себе си, докато стане същия размер като този около сърцето ви. После си представете как и двете фигури се разтопяват в сърцето ви и продължават да греят отвътре. Шестовърхата звезда е могъщ символ на закрила.
който при нужда може да ви осигури духовен щит. Накрая бавно отворете очи и запишете впечатленията, образите, мислите и чувствата, които сте изпитали по време на медитацията. Можете да медитирате и в леглото, преди сън, за да имате ясни сънища и да запомните нощното си пътешествие. Аз съм Нежи и ми беше много приятно да бъда с вас по време на тази медитация.